Това видео е специално за рождения ден на Дари. Ставаш на 7 годинки, бъди ни жива и здрава, след така готина. Дари, честит рожден ден, бъди жива и здрава и смело преследвай мечтите си и не се отказва от тях, когато стане трудно, защото само така ще ги постигнеш. Точно така. Честит рожден ден, Дари, имаш много поздрави от целия екип на Лава Бер, въпреки че не всички сме тук в момента. Да, ние със специален костюм и не можем да го разкрием, иначе имаш поздрави от него и Денката пише сценарий в момента. Късмет с YouTube каналчето, надяваме се да успееш и да се получиш супер. Да, Дария Студио, ще се абонираме. Айде, приятно изкарване. Честит рожден ден, Дария! Много поздрави от хаштаг Ева, хаштаг Кифа! Обичам те, бъди жива и здрава и все така лъчезарна, усмихната, слушай моите песни и винаги с настроение напред. Честит рожден ден, Дари! Бъди жива и здрава и да ти се сбъднат всички мечти. И аз ти пожелавам много здраве, много щастие, много усмивки, да си изкараш едно весело лято, да имаш най-якия рожден ден, най-яките подаръци и да ти благодарим, че ни гледаш видеята. И от време на време по една-две бели да правиш, да не е скучно на вашето. Да, може да. Весел празник!